Всичко започна на 15 март 2011 година. Мястото е малкият югоизточен град Дера, а контекстът – разгара на арабската пролет. 15 деца бяха задържани, защото си позволиха да напишат революционен лозунг на черната дъска в училище. Арестът им предизвика мирни демонстрации, потопени в кръв от режима. На погребението на 4-мата загинали излязоха десетки хиляди. На следващия ден градът беше окупиран от танкове. Така започва гражданската война в Сирия. От тогава до днес в нея са загинали повече от 70 хиляди души, а над 1 милион са принудени да напуснат родината си. Някои от тях завинаги. В турското погранично градче Рейханли времето сякаш е спряло. Спряло е за онези, които тръпнат в очакване на вести от своите близки, останали в Сирия. От своите роднини и приятели, които не са виждали от месеци. Майки плачат за децата си, бащи скърбят за своите синове, останали да се сражават на фронта. Местните хора разказват, че доскоро Рейханли е било най-обикновено селце. От началото на войната обаче ситуацията се е променила. Някогашното село сега е малко градче, препълнено с сирийски бежанци, дошли да търсят спасение от кланетата в тяхната родина. Ораз е част от революцията от самото й начало. Той е интернет-активист, но напуска Сирия, след като е задържан и измъчван от тайните служби. Сега работи на рецепцията в хотела, в който отседнахме. Срещна ни буквално случайността. С гняв и болка си спомня за преживяванията си от началото на войната. Стоях в ареста повече от месец. Мъчиха ни като животни. Биеха ни, докато не си признаем неща, които никога не сме извършили. 46 души живяхме в една стая 3 на 3 метра. Сред нас беше един имам на 75 години. Беше от много уважавана фамилия. Имаше лекари, преподаватели, юристи. На службите не им пукаше. Обвиниха един възрастен професор, че е терорист и че контактува с Хилари Клинтън. Биха го, докато не му извадиха окото. И това беше още по време на мирните протести. Още един куршум не беше изстрелян. Ораз споделя, че много от приятелите му са задържани. Някои от тях вече са починали от мъченията в затворите. Още от първата жертва в Дера, народът реши, че Сирия трябва да продължи без Асад, че той не заслужава да ръководи дори и стадо животни. От 2 години слушаме, че имало външни хора в нашата революция. Що за глупости? Ние цели 6 месеца организирахме мирни протести. Стреляха ни, обиждаха ни, изнасилваха жените ни, събаряха къщите върху главите ни. И ние търпяхме. От началото на бунта никой не ни помогна. Мълчанието на арабския свят е повече от срамно. Единствено Турция ни обърна внимание. В Ливан и Ирак сирийците са преследвани и унижавани. Йордания е натикала нашите бежанци в пустинята. През нощта децата умират от студ, а ранените войници мръзнат. Къде е арабското в тези хора? Не знам. В момента град Рейханли се е превърнал във втора родина за мнозина сирийци, препатили от войната. В него се подвизават бунтовници, ранени на фронта, студенти, прекъснали своето обучение, военнопленници от силите на режима, както и най-обикновени хора, дошли да търсят препитание на турска територия. Започнахме мирни протести, но президентът Башар ал-Асад ги потопи в кръв. Хората на режима нахлуха в селото ни. Бяхме принудени да посегнем към оръжието. Нямахме много опитни войници. Нямахме ръководител.
Всеки, който имаше някакво оръжие, трябваше да го използва, за да защитава другите. Жените продаваха своите златни накити и с парите купувахме калашници и боеприпаси. Въпреки това, армията ни изтласка от селото. Тогава се зароди идеята да създадем военни съвети, за да можем да действаме организирано и да се координираме с други като нас. Това е Ахмед Мустафа. От началото на революцията се сражава срещу режима. Преди 4 месеца обаче едва не губи кръка си при бомбардировка. Най-страшното нещо на фронта са бомбардировките. Когато самолетите отминат и ние се огледаме, виждаме части от нашите бойни другари, разкъсани и разхвърляни по земята. На един му няма ръката, на друг кръка, на трети главата му е на няколко метра от тялото. И навсякъде трупове, лежащи в локви от кръв. Ние събираме приятелите си в чували, парче по парче, за да ги върнем на близките им. Истински ужас. По време на посещението ни в Рейханли получихме разрешение да посетим болницата Дар ал-Естишфа. Тя е едно от двете лечебни заведения, които ежедневно приемат тежко ранените сирийци от пограничните райони. Вратите на болницата непрекъснато са отворени, а по пътя не спират да хвърчат линейки. Ганди е избягала от Сирия, когато режимът започнал да обстрелва града й. Сега помага на децата в болницата да не изостават с уроците, докато не ходят на училище. Преподава доброволно. Споделя, че е готова да помогне на всяко сирийско дете, което има нужда от нея. Всеки ден в болницата идват десетки ранени. Много от тях са дечица. Те приемат изключително тежко това, което се случва в Сирия. Нашата роля в този център е да им помогнем да преодолеят тази психическа криза. Не само с медицински грижи, но и с разговори, с игри. Винаги се радвам, когато успея да накарам дечицата поне за малко да забравят мъката си. 20, 17, 29, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ако си беженец, тук се живее много трудно. Нямам баща и трябва да издържам цялото си семейство. Майка ми и брат ми искат да се върнат в Сирия, защото наемите в Рейханли са много високи, а работа няма. Хазяинът вижда, че сме чужденци и нарочно иска повече пари. Аз не мога да се върна. В Сирия е много опасно. Над родния ми град Алепо всеки ден има бомбардировки. Нашата къща е разрушена до основи. По-добре да остана тук. Хем помагам на децата с уроците, хем се обучавам за медицинска сестра. Ганди обаче не е загърбила родината си. Както повечето сирийци в изгнание, тя помага на революцията със своето дело. С нетърпение очаква режима да падне, за да може да практикува наученото у дома си. Демократия, харрия. Искам да видя Сирия като свободна и демократична държава. Ще го постигнем с воля и постоянство. Въпреки ужасите на войната, ние вдигаме знака на победата и продължаваме да се борим. Едно от децата, поверени на грижите на Ганди, е 12-годишният Халед. Той е попаднал под артилерийски обстрел, докато пресичал улицата пред дома си. Случайни хора го забелязали и го докарали в болницата в Рейханли. Въпреки че е ранен тежко, Халед не се оплаква. Ако режимът падне и убием президента, това, което се случи с мен, няма да бъде напразно. Това ще е моята жертва за успеха на революцията. Споделя, че ако не била започнала войната, сега щеше да е в 6-ти клас. Мечтата му е като завърши училище да стане лекар, за да помага на хората като него, пострадали заради чужди грешки. Най-много му липсва семейството, останало в бежанския лагер Атма. Не е виждал майка си и братята си повече от 4 месеца. Искам да се върна в Сирия, защото това е моята родина. Какво да правя в чужда страна? Липсва ми онова време, когато играехме футбол с моите приятели. Зная, че то никога повече няма да се върне. Хатидже е в болницата от няколко месеца. Краката й са напълно парализирани, след като шрапнел заседнал в гръбначния й мозък. С болка си спомня за събитията в фаталния ден.
Беше петък. След традиционната молитва хората излязоха на мирен протест. Войниците обаче откриха огън срещу демонстрацията. Започнаха да стрелят на месо. Когато всичко отмина, излязохме на разходка с децата. Тогава падна първата бомба. Мъжът ми отиде да види какво става и да помогне с каквото може. Забави се и аз реших да го потърся. Тогава падна и втората бомба. Бомбата, която ме направи инвалид за цял живот. Темата за смъртта вече не притеснява Хатидже. Тя е загубила баща си, а съвсем скоро научава, че брат ѝ е загинал при бомбардировка. Има 2 дечица, останали при баба си в Сирия. Казва, че най-много от всичко купнее да ги види. Най-много ми липсват децата. Те са още съвсем малки. Откакто са родени в Сирия, бушува война. От живота не са видели нищо хубаво. Само стрелба, кръв и трупове. Преди войната Хатидже е мечтала да стане телевизионна водеща. Сега признава, че ще е щастлива, ако някой ден отново може да работи каквото и да е. За сполетялата я трагедия обвинява президента Башар ал-Асад. Искам да изпратя послание на Башар, на това куче, което сега стои спокойно на креслото си, на това безчувствено животно, за което убиването на хора е най-лесното нещо на света. Искам да му кажа, че каквото и да прави с нас, ние ще продължим да се борим. Да не си мисли, че като армията го пази, ще стои на власт вечно. Ще умре, когато най-малко очаква. Ще бъде убит от някой свой човек. Не искаме помощта на никоя държава. Стига ни, че Господ е с нас. Погълната в мисии за децата и родината, единственото развлечение на Хатидже е рисуването. Тя е направила карикатура на президента и неговата съпруга. Оприличава ги на куче и котка. В Сирия наричаме Башар куче. Така съм го нарисувала и тук. Само че кучето е приятел на човек. И много ще се сърди, ако разбере за това сравнение. Съпругата му Асма е хитра като котка. Башар е направил много жени вдовици. Някой ден и тя ще разбере какво означава това. Ахмед Мустафа всеки ден ходи до болницата, за да сменят превръзката на крака му. Всеки ден той мислено се връща на фронта при своите бойни другари. Спомня си и за времето, когато е карал наборната си служба в армията. Споделя, че ако войната беше избухнала тогава, щеше да е принуден да избира между морала и заповедите на командира. При нас има военнопленници от редовната армия. Отнасяме се с тях човешки, защото много от войниците не искат да се сражават, но са положили клетва да изпълняват заповеди. Ако откажат, ще ги разстрелят. Имаме военни съдилища, които ги осъждат. Те решават кой е виновен и кой не. Ахмед Джаула е бивш войник от редовната армия. За разлика от много други, той е имал шанса да избяга от поделението си и да се присъедини към лагера на бунтовниците. Макар че е кален в сражения, той признава, че убийствата на невинни хора го отвращават повече от всичко на света. Когато получихме заповед да започнем офанзива в Алепо с самолети, танкови и ракети, взех решение да дезертирам. От 9 месеца съм със свободната армия в отряда Фарук. Режимът ни лъжеше, че бунтовниците са терористи и ние се биехме срещу тях. Но когато дойдох тук, видях с очите си, че са обикновени хора, борещи се за свободата си. Обръщам се към всички войници на режима. Избягайте и елате при нас, за да се убедите сами в лъжите на президента. Когато бях в армията, не ни позволяваха нищо. Не можехме да се молим. Нямахме чест, нямахме достоинство. Отнасяха се с нас като с нищожества. За ранените никой не се грижеше, но за сметка на това имаше специално поставени хора, които зорко ни следяха. Само някой да се опита да дезертира, веднага го застрелваха на място. Продължаващата вече над 2 години война идва повече и за Ахмед. Въпреки че никога не знае дали ще се върне от фронта, той не се страхува да мечтае. Искам да падне режимът и да видя как хората се връщат в родината си, а не да бягат в чужбина и да стоят по лагерите. Както всеки нормален човек, и аз мечтая някой ден да имам семейство и деца. Мечтая за спокоен живот. Нагледах се на кръв, трупове и убийства. С
Сходна е и съдбата на Хайдър. Също като Ахмед Жаула, той е бивш войник, попаднал при бунтовниците. Само че, за разлика от него, Хайдър не е дошъл доброволно, а е пленен в сражение от бригадата Фарук. Сега помага на бунтовниците с каквото може. Твърди, че не го дискриминират за това, че е военнопленник, а ръката си е счупил, докато строял палатка за семейство бежанци. Аз съм алевит. Нашите командири ни плашеха, че ако режимът падне, ние алевитите ще бъдем изклани до крак. Мисля, че са далеч от истината. Според мен няма религиозна война между сунити и алевити. Когато президентът бъде свален, всички ще заживеем нормално. А това е въпрос на време. Войниците от редовната армия вече сами не знаят за какво се борят. Нашият командир дезертира малко преди да ме пленят. И други опитаха да избягат, но ги застреляха. Телата им бяха изложени на плаца пред всички ни за назидание. Родителите на Оръс са останали в Сирия. Там е и неговата приятелка, с която рядко се чуват от съображения за сигурност. С мъка и вълнение разказва за родния си град Алепо. Повечето квартали в Алепо са под ръководството на бунтовниците, но има и такива контролирани от режима. В тях се навъртат тайните служби. По покривите на сградите лежат снайперисти, покрити с чували от пясък, за да не се виждат. Както по европейските улици има знак «Стоп» за шофьорите, така в Алепо има знак «Внимание, снайперист». Когато го видиш, трябва да се обърнеш и да тичаш с всички сили. Стрелят по всички – жени, деца, журналисти. Въобще не ги интересува кой си. Оръс е студент по право. Още една година и щял да стане дипломиран юрист. Войната обаче объркала плановете му за бъдещето. Държавните институции отдавна вече не функционират. Никой не ходи на работа. Не съм имал лекции повече от година. Няма заплати, а хлябът в момента струва 300 лири. Човек работи 24 часа само за един хляб. Дори и в най-престижните квартали на Алепо няма ток и вода. Медицинските услуги са върнати с 60 години назад. Сега идва лятото и ще избухне холера. Дори и в държавните поликлиники няма лекарства за хронично болните пациенти. Положението в града е много тежко. Бомбардировките са безразборни. Няма защитено място. Всичко е под обстрел. Никой не може да каже със сигурност, че ще преживее войната. Ахмед Мустафа обича да говори за своето семейство. Споделя, че има 5 братя. Единият е задържан от службите за сигурност още по време на мирните протести, друг е със свободната сирийска армия. Нашите ни насърчаваха да се борим и да браним честта си и тази на децата и жените в селото. За един родител е срам синът му да се крие и да не защитава достоинството си. На въпроса как вижда бъдещето си, Ахмед уверено отговаря. Ще се борим, докато не ни убият. След нас ще дойдат други и те ще се сражават. Борбата няма да спре, докато президентът не падне. Ако остана жив до края на войната и ако кракът ми оздравее, ще се върна на старата си работа. Ако не стане, ще работя каквото и да е. Не искам да ходя никъде другаде. Искам да живея в моята родина. Преди войната Ахмед е работил като шофьор на булдозер. Не е печелил много, но казва, че не парите са това, което му е липсвало. Половината хора от моето село бяха безработни още преди началото на войната. Но това не е най-големият ни проблем. Натрупването на гнева има много по-дълбоки корени. Десетилетия наред нямаше свобода. Тайните служби изпращаха доносници, които докладваха на президента какво говорим. За най-малката дума могат да те арестуват. След революцията искам една справедлива Сирия. Искам гражданска държава, в която всички хора да имат равни права и задължения. Нека да има избори на всеки 4 години. Нека президентът да се сменя, защото новият винаги има повече енергия и желание да работи. Ахмед разказва, че в неговото село има 2 братя. Единият е генерал в армията, а другият революционер. Всеки ден бунтовникът се обажда по телефона на брат си и го призовава да дезертира. Генералът обаче отказва, защото не иска да загуби поста си. Шхади от 2 месеца живее в Рейханли с дядо си.
Съвсем скоро обаче той е получил скръбна вест от родния си град Хама. Преди 2 дена убиха братовчет ми. Той беше по-малък от мен. Нищо лошо не беше направил. Защо трябваше да умира? Чичо ми е в затвора от месеци. Никой не знае дали е жив. Казва, че в една къща живеят 40 души. Животът в Турция е тежък, но поне е сигурен, смята Шхади, който оцелял на косъм, след като ракета разрушила училището му. Въпреки това, не крие, че родината му липсва. Няма по-хубава държава от Сирия. Най-много искам да се върна при моите приятели. Искам отново да играем заедно и да ходим на училище. Нищо друго не ми трябва. Труден е животът на изгнаниците, на прокудените от бащиния дом. Мохамед е избягал в Рейханли с двамата си братя, техните съпруги и деца. Признава, че живеят по-добре от много други бежанци, но въпреки това смята, че няма да издържат още дълго при тези условия. Когато започнаха бомбардировките над Идлиб, решихме да дойдем тук с спестяванията, които имахме. Купихме тази количка за хамбургери, за да можем да се издържаме. Наемите са колосално високи. Плащаме по $1500 на месец. По-добре да отидем в лагер. Да, условията там са ужасни, но трябва да пестим пари. Откъде да знаем колко още ще се проточи войната? Мохамед е студент по арабска филология. Макар че отдавна няма възможност да посещава лекциите в университета, той не е изгубил интереса си към изкуството и културата на своята родина. Сирия е древна цивилизация, държава с дълга история и изключително богата култура. Недопустимо е да живеем десетилетия наред в диктатура и лъжи. Когато режимът падне, ще построим гражданска държава. Надявам се всички да се върнат в Сирия, да издигнат нови къщи върху руините на старите и отново да живеем нормално. Цената на свободата е много висока. Никога повече няма да си позволим да я загубим. Уаджид е дошъл в Турция съвсем сам. Всеки ден обикаля стръмните улици на Рейханли, докато продаде всичките гевреци. Избяга от Сирия, за да търси препитание и да помага на родителите си. Никой в семейството ми не работи. В моя град Алепо вече няма работа. Затова трябва да изкарвам пари. Работя от сутрин до вечер. Нямам търпение да се върна в Сирия при моите родители, съученици и приятели. Според Ахмед, виновникът за страданието на всички тези хора е президентът. Казва, че мнението му се споделя от 80% от сирийския народ. Башар ал-Асад е диктатор. Той е военно престъпник. Бих искал да го попитам, ако заколят децата му, ако изнасилят жена му, той как ще реагира? Не вижда ли какво се случва в Сирия? Искам да му обещая, че когато войната свърши, той ще бъде съден и ако съдът реши, ще бъде екзекутиран. От Турция Орас продължава да подкрепя революцията, макар да знае, че падането на режима няма да сложи край на тежките дни за Сирия. Най-вероятно ще има финансова криза, сигурно ще има и сблъсъци между някои бунтовнически бригади. Но сирийският народ е образован. Знаем как да изградим нова държава. Нека само да си върнем парите, които кланът Асад краде от нас в продължение на десетилетия. Искам да се обърна към така нареченото правителство в изгнание, което решава проблемите на сирийския народ, седейки си спокойно в Истанбул. Имаме един приятел, всичките братя на когото загинаха на фронта в битка с войските на режима. Как да го убедя, че трябва да приеме именно вашата власт? Вече има много места, които се намират под контрола на свободната армия. Елате да ръководите народа от тук. Трябва да знаете, че революцията ще победи с или без вашата помощ.
Когато избухнаха бунтовете в Тунис, Египет и Либия, имах вътрешно усещане, че това ще се случи и в Сирия. Вярвам, че ще се освободим. За всички вече е ясно, че е въпрос единствено на време. За разлика от армията, ние имаме силен дух и мотивация, защото защитаваме нашите семейства и нашите къщи. Ако някой ни предложи помощ, на драго сърце ще я приемем. В тази връзка искам да кажа на България и на всички други държави, че ако помогнат на нашата революция, ние ще се отблагодарим. След свалянето на режима, хората, които ни подкрепят, са добре дошли да помагат при изграждането на новата Сирия. Уверявам ви обаче, че тук няма да стане като в Ирак. Сирийският народ е умен. Той знае какво иска и как да го постигне. Преди войната Ахмед обичал да играе футбол с приятели. Любимият му отбор е Реал Мадрид. Макар да разбира, че няма как да върне времето назад, той не спира да мечтае. Най-много искам да се върна в родината си и да видя триумфа на революцията. Искам да видя усмивките по лицата на хората. Искам да видя как децата отново играят на улицата. Град Рейханли, само на 20 часа път от България, а е преплел в себе си толкова различни съдби. Дали Хатидже отново ще види своите дечица? Дали Шхади пак ще играе с приятелите си както преди? Дали Орас ще успее да вземе дипломата си по право? Дали Халед някога пак ще може да ходи? Все въпроси без отговор. Ясно е само, че докато войната така безмилостно си играе с човешките животи, те ще продължат да се скитат немили недраги с Турция, лягайки и ставайки с една едничка мисъл. Ще могат ли пак да зърнат своята родина?